училище Христо Смирненски в Карнобат ученици се срещнаха с председателя на фондация Право на свободен избор Владимир Качеклиев. Заедно с неговия син Тома и още двама преминали през зависимостта на наркотиците, той прикова вниманието на тинейджерите с изповедите на бившите наркомани вече. Владимир Качеклиев дойде в Карнобат по инициатива на Стефка Комбакова и по покана на директора на основно училище Христо Смирненски Стефка Вълева. Той стана известен с основаването на първата комуна за лечение на наркомани в България в Белмекен преди повече от 10 години. Синът му Тома, който днес е координатор на фондация Право на свободен избор, е преминал през ада на хероина и отговаряше на многобройните въпроси на учениците. В физкултурния салон на училището те притихнали слушаха откритите разкази и на 27-годишния Владимир Димитров и 34-годишния Румен Георгиев. И двамата са започнали втори живот след престоя си в комуната на Владимир Качеклиев. Какъвто и страхотен персонаж да си, какъвто и благ характер да си имал, сценарият при всички зависими е един и същ. Винаги идва моментът, когато наркомана вади големия чук и ви почва наред, без въобще да го интересува майка, баща, близки, каза Румен и допълни, че всички посягат към наркотиците. Наркотиците не подбират етнически или по социален статус жертвите си, каза още бившия наркоман. Идеята на младите хора, успели да се освободят от хероиновата зависимост, е да запознаят максимално много деца в България, колко фатално се оказва всяко посягане към наркотика. За разлика от сухата статистика, разговорите с реални хора, преборили се с дрогата, имат много по-положителен ефект и от най-изчерпателните доклади от специалисти, смята Владимир Димитров, който от 2 години е семейен и отскоро е баща. Пред учителския персонал Владимир Качеклиев представи програмата на неговата фондация за превенция на наркоманите. Да бъде човек предупреден, значи да бъде въоръжен със средства за защита и противодействие. Категоричен бе Качеклиев. Негова е идеята да се наблегне на профилактичните тестове в училищата. Законът обаче има нужда от промяна, за да може това да се осъществява, уточни той. На всички нека да е ясно, че наркоманията е болест, все едно чума. Намирали се на времето източника на заразата, заравили се кладенеца и така спирали чумата. Превентивни мерки трябва и за наркотиците, подчерта гостът. През годините той основал 3 комуни, от които сега поддържа тази в село Герман, Софийско. 444 наркозависими са минали през неговите грижи и надзор, само 16 са тези, които са избрали пътя назад. Останалите са продължили на чисто и са създали семейства, градят кариера и въртят бизнес. Днес Румен е моден дизайнер в шивашка фабрика, а Владимир – управител на сладкарница. След срещите с децата и учителите, разговорите на тема превенция на наркоманиите продължиха с родители на деца от основно училище Христо Смирненски. Може би трябваше по-рано. Значи имайте преди, споделяйте с родителите. И... то какво да споделяте? По-добре също да не пипате, няма какво да споделяте, да отидете и кажете, мамо, пуших трева. По-добре не пуши. Ако си мислиш, че някой като се напуши и се прави, че му е много готино, това са глупости. Пълни глупости са. Ще съм спрял от 12 години. Съм спрял да се друсам. Изобщо с наркотиците съм се разделил. До ден днешен ги сънувам. Става един белег за цял живот. Това е същата работа, като някъде се изгориш и е по-голямо петното, този белег не може да се скрие по никакъв начин. И просто трябва да е силна воля, за да го държиш това нещо. Каква наистина огромна опасност да се изправя? Това ви казвам, не правете първата крачка, защото неминуемо от
употребата на какъвто и да е наркотик, рано или късно носи своите последствия.